Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Фокер, сте 14 за клип, ще играем Hide and Seek. Така, да започваме, много хора джойнаха, от 2 станахме 8. И ей сега почваме. Трябва да изчакаме още малко. Клиповете няма са дълги, към 2-3 минути. Или 5 може. Така, добре, че не съм сикър. IP-то ще го има под описанието. Да ви хареса сервера. На мен абсолютно много ми хареса сервера. Yes. Ей, тук някъде може да се скри. Ей, тук. Много е готово. Ей, така. Дали ще му открият? Не са имени. Скоро. Ей, той там е блокче. Ей, той сега се чуи къде се скрие. Но няма да намеря някъде. Ай, къде се пъхнах мене, бе? Та пак. Ми както виждате няма да оцеля, защото той тапанар се пъхнал в мене. Добре, вече се махна. Май си карила. Да, ето го си кара. Ай, там ако виждате. Мати. Си кърчо, напред. А тук кчкч. Ако ма види. Ето ма мене. Май си крън на видя. Да. Той никога няма види. Но аз или... Да, ние да завършим. Малко тя май са блокчета. Тя бол. Не ги знам, никой няма да може да ги хване. Ей, той май ще го бие, защото го вижда, че е блокче. Защото се движи. Така, тези май са хора. Да се приготвя мече, че някой ако мага такова да го преспа. Така. Ари бе. Чакам, но не, никой няма да ме открие. Никога. Ха-ха. Това е първият епизод на Hide and Seek. Другия епизод може да играем с Плек, нещо ком. Или КПП, може да са ПП с някои хора. Още чакаме. Направо ме омръзна като ги чакам. Така. Но трябва... Аз няма чакам 150 минути, защото не ми зачакат. Дай сега ще свърша. Добре, ще изчакам. Ето, но блокче и там, ако виждате. Ето го. Добре, още няколко. Ще изчакам няколко минути. Какво става тук, бе? Бей, сега имаш нещо друго. Абе, той къде се пъха в мене, бе? Майка ти. Бегай, бе! Пъха се като... Бегай, бе! Смотряк. Един се пъха като някакъв... червей. Бегай, бе! Бегай, бе! Бегай!
Бегай, смутанянка. Че като са пъва, мене... Ето го сикара. Май тук е сикара. Ето го. Сикара, ето го. Ето тапанар, бегай, тапанар. Бегай. Ще не видят, бегай, смутаняк. Абе... Виждате какви пълни идиоти има тук. Дето са пъхат като някакви черви и мръсни. Добре, и сега свършваме да аз да оцелея. Да. Победихме, които оцеляха до края. Да, това беше епизода от Hide and Seek. Да ви харесал. Абонирайте се за мен, харесайте клипа, лайкнете всичко. Ако може, да. Да. И IP-то ще го има под описанието. И да, очаквайте го. Влизайте да играете в сървъра. И да, това беше. Чао!